И здравейте на всички! В днешния клип отново ще говорим за биткоин и неговите цикли. Това ще е един от клиповете, които говоря. Така, другите ще говоря за други неща относно циклите. Както може би виждате, тук отворих Analytics на биткоин и това е за години. Както може да видите, червените години са на всеки 4. 2022, 2018, 2014. Сега, виждате, че след червена година 3 години подред вървим нагоре. Което значи, както ви казвам, 2023-та още от стария канал казах нагоре, 2024-та нагоре и сега 2025-та и тя ще нагоре, но си мисля, че е хубаво януари-февруари да се излиза, понеже ето, както може да видите, 2021 най-висока цена 68 000, най-ниска 28. Но годината я затворихме реално на 40 000. Къде може да проверим. Така. Ето, тук мисля, че би трябвало да може. Ето, 2021 Q4 на 46 000 затворихме. Което, ако нацелите върха, после става лесно. Понеже чакате следващата година и както може да видите 2022, ето тук затваряме на 16. Най-ниското беше 15, но и тук да купите, и тук да купите нямаше да бъде зле. Надявам се клипа да ви е харесал и ще се видим в следващото видео.